This way. Yeah, invincible. No risk, no fun. Ik dacht, jullie zijn jongen. Назад. Къде удари? Колянче? Чай. Айде. Бам! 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 Здравейте! Това си някакво човек ли? Не. Капомпи. Малко. Глътка въздух. Да.
Спирай! Е! Ето ги момчета! Добре! Добре, машина. Тук е улик, внимавай, какво ти се изпълни? Добре! Абе, я бам много по това се правя, но искам малко опознавателно. Добре! Това е започил. Ули, това са ули. Те пари мало и сам бърт. Нали? Да, цък, цък. Даже и 600 грамчето си вада. Аз май първо коч. The Black Mamba. Love.
Ох, бе! Големец! Здраво, чиче! Move!